Добре, днес ще покажа как ще правите ето такава врата. Новите материали са ви, както искате си материал. Сигнална плоча, лепка в бутало, червен камък и червенокамена факла. Това е нужното, за да си направим тази хубава врата. И така, започваме. Аз избрах да ми е от обсидии. Така, първоначално слагам тази страна. Трябва да има 4 копчета разстояние. Не. Значи през така. Значи, ето там трябва да сложа следващото. Взимаме лепещото бутало. Така. И ето това там защита. Добре, както и да е. Не така. Трябва да има едно купче по-назад. Да. Така. И след като се отворят, пак не ми се получава. Да, вече се получим. След като ви поставите, трябва да има 1, 2, 3, 4 купчета. Взимате червеният камък, това, червенокамената факла и това. Поставяте отгоре на обсидията и на двете. Правите една дупка и тук. Така, влизате, правите още една надолу, зачупите ето това. Поставяте си го. И поставяте факлата. И ето видите, вече двете се отвориха. Така, сега тръгваме към това. Сега отиваме вече към другата. Така, видим къде сме. Така, и пак поставяме това. Поставяме факлата и пак се отвориха. Така, след това вземем червеният камък и свързваме двете точки. Към. Там и там. Така, седем долу. Така. Тук и тук. И след това хващаме и свързваме с червеният камък и затваряме с обсидията. Там. И назад затваряме с обсидията. Излизате естествено и затваряте. Взимате, аз набързо ще го направя от обсидии, но не го ми време. Взимаме сигналната плоча. Поставяме. Пам, нещо не се получи. Тук нещо съм сгрешил. Чакайте да си видя грешката. Ага, ето. Факлата ми е ето там. Трябва да е ето тук. Така, пак затваряме. Така. Да го направя сега от стъкло ще го направя. Ето. Вземем стъкло. И го поставяме ето тук. И отдръпвате се назад. И ето вратата ви е готова. Поставяте от другата страна.
пак сигналната плоча. Каквато искате може да ви е. Опа. И от тия две страни се затварям. И това беше от мен. Чао!